идваме от една тъмна бездна. Свършваме в една тъмна бездна. Светлото пространство помежду им наричаме живот. Още щом се родим, започваме да се връщаме. Тръгването и връщането са едновременни. Ние умираме всеки миг. Ето защо мнозина са провъзгласявали целта на живота е смъртта. И все пак, още щом се родим, ние се втурваме да създаваме, да градим, да превръщаме материята в живот. Раждаме се всеки миг. Ето защо мнозина са прогласявали целта на мимолетния живот е безсмъртието. В нетрайните живи тела се борят две течения. Нагоре към съзиданието, живота и безсмъртието. Надолу към разграждането, материята и смъртта. И двете течения извират от недрата на първозданната същност. В началото животът изненада. Той сякаш е незаконен, противен на природата. Сякаш е мимолетна съпротива срещу вечните тъмни извори. Но дълбоко в себе си ние усещаме. Животът, той също е безначален и нескончаен устрем на Вселената. Откъде ниче би се взела онази свръхчовешка сила, която ни изстрелва от нероденото към роденото, която ни дава смелост да се бори? В едни внезапни и ужасни мигове нещо пробясва в мен. Тази игра е жестока и безплодна, без начало, без край и без мисъл. Но миг след това отново се впрягам в колелото на нуждата и отново Вселената започва да кръжи край мен. Дисциплината, тя е най-висшият добродетел. Единствено чрез нея силата и желанието се вправят в общ хомот и човешките усилия дават плод. Ето така. Сурово и ясно трябва да осъзнаеш всемогъществото на ума сред видимото и безсилието на ума вън от видимото. Преди да поемеш спасение. В противен случай няма да се спасиш.
Разхождам се по ръба на бездната и тръгнах. В мен воюват два гласа. Умът казва: защо да се погубваме, преследвайки невъзможното? Длъжни сме да признаем границите на човека. А сърцето вика: не, не, никога не признавай границите на човека. Разбивай границите. Отричай онова, което виждат очите ти. Дори да умираш, казвай: смъртта не съществува. Умът казва: бистро и неумолимо е окото ми и вижда всичко. Животът е игра, представление. Следя го ненаситно с неизразимо любопитство. Не съм простодушния и лековерен селянин, който би се качил на сцената, намесвайки се в тази кървава комедия. Аз съм факирът фокусник, който седи неподвижно на кръстопътя на сетивата и гледа как светът се ражда и изчезва, как тълпите пристъпват и крещят по многоцветните пътеки на суетата. Сърце. Наивно сърце. Смири се и се покори. Но сърцето подскача и крещи: аз съм простодушния селянин и се втурвам на сцената и се намесвам в хода на света. Захвърлям мерките и теглилките, не се приспособявам. Следвам дълбинния сърдечен ритъм. Отново и отново питам, плъскайки по хаоса, кой ни посажда на тази земя, без да ни е искал позволение. Аз съм мимолетно и слабо създание, направено от кал и сънища, но усещам, че вътре в мен се вихрят всички сили на Вселената. Не съществува нищо. Нито живот, нито смърт. Гледам материята и ума, които се гонят, сливат се, раждат, изчезват като две несъществуващи любовни привидения и си казвам: тъкмо това желая. Вече знам, не се надявам на нищо, не се страхувам от нищо. Избавил съм се от ума и сърцето. Изкачил съм се по-високо. Свободен съм. Тъкмо това желая. Не желая нищо друго. Търсих свободата. Thank you.
Thank you.
коя от двете вечни пътеки да поема? Внезапно усещам, че целият ми живот зависи от това решение. От него зависи целият живот на Вселената. От двете пътеки избирам възходящата. Защо ли? Без разумни доводи, без никаква увереност. Знам колко безсилни са умът и дребните човешки уверения в решителни моменти като този. Избирам възходящата пътека, защото към нея ме тласка сърцето нагоре. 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 Thank you.
човешката душа е пламък. Тя е огнена птица, която лети и вика. Не мога да спра. Не мога да изгоря до края. Никой не може да ме угаси. За миг вселената се превръща в огнено дърво. Приседнал на върха на пожара, между дима и пламъците, аз държа неумърсения, свеж и невъзмутим плод на огъня. Светлина. Тържествения концерт
Хубаво 120 години от рождението на великия български композитор Панчо Владигеров участваха. Девически хор с диригент Анета Данаилова. Християн Кънев. Марко Маджаров. Никол Калчева. Анита Домчева. Тодор Тодоров. Анна Матея Хайдер. Стилян Маринов. Милена Коларова. Пламинка Карагьозова. Ученици от балетните класове с хореограф Диляна Бахматова. Камерен оркестър, диригент Петя Тончева. Актьорът Рашко Младенов. Режисьор Христо Симеонов. А сега давам думата на заместник министъра на културата господин Румен Димитров. Уважаема госпожо Пантелеева, уважаеми преподаватели, уважаеми господин Младенов, скъпи ученици, поемете моите най-сърдечни пожелания по случай патронния празник на Националното училище за музикално и сценично изкуство професор Панчо Владигеров, град Бургас. Днешният ден е много специален за българското музикално изкуство, защото личността на професор Панчо Владигеров е ключова за развитието и израстването на една много важна сфера в културата ни. Композитор, музикант, диригент, педагог и общественик, възпитал поколения значими наши композитори и пианисти, оставил на страната ни богато духовно наследство. 120 години след рождението си той продължава да се свързва с високите постижения на един от най-добрите ни музикални дейци. Затова и днешният празник е посветен на учителя с любов. Желая ви много здраве и успехи. Бъдете все така вдъхновени и са причастни към опазването, развитието и популяризирането на българското изкуство у нас и по света. Честит празник, 13 март 2019, Боил Банов, министър на културата. И сега, скъпи приятели, позволете ми да изпълня един изключително приятен ангажимент. Да връча Златен век, печат на Симеон Велики, най-високото отличие на Министерство на културата на вашето училище.
цветя и поздравителни адреси са получени от министъра на културата господин Боил Банов, кмета на община Бургас господин Димитър Николов, областния управител на област Бургас господин Вълчо Чолаков, народният представител в 44-то народно събрание госпожа Диана Саватева, почетния консул на Република Корея в Бургас господин Йосиф Спиридонов и от директора на БНР Бургас господин Кирил Костадинов.